Здравейте, ще бъде много кратък. Моето дете на 2,5 вчера някъде към 2 часа се събуди и не можеше да диша. Се панирах, не знаех какво да правя. Помислех си, че е глътнало нещо, но се оказа, че просто има някакъв ларингит, от който се е възпалил гърлото и той не можеше много добре да си поеме въздух. Страшна паника. Отидохме до Пирогов. Оказа се, че доста сме го стресирали детето в този момент от нашите реакции. Трябва е просто да отворим прозореца и да го успокоиме, да спре да се притеснява, защото в момента, в който не може да си поеме хубаво въздух, почва да се притеснява и още по-трудно му става да си поеме въздух, така че това беше много грешно, че много се панирахме. В крайна сметка се оказа, че точно това е проблема. Аз си помислих първоначално, че е глътнал нещо и му пречи да диша, но както знаете, родител винаги най-страшното си мисли. Каза се, че не е толкова сериозен проблема, често срещане, но за нас си беше доста рисково. И в такива моменти трябва просто да се съберете и да се опита да реагирате максимално спокойно. Аз не можах вчера и страшна паника беше, не мога да си намеря ключове, дрехи, работи. Стана много голямо мазало. В крайна сметка всичко е нормално, но за такова нещо не ни бяха предупреждавали, че може да се случи и доста се притеснихме. Друго нещо, което искам да добавя, че когато имате някакви такива стресови ситуации, просто наистина трябва да успеете да запазите самообладание. Просто аз това нещо вчера го изпитах и наистина доста кофти беше, когато изгубиш самообладание. Просто тогава наистина почваш да правиш някакви глупости.